Се без изход и без надежда, хората могат да изпаднат в две състояния. Едното от тях е тотално отчаяние. Състояние, в което ти си мислиш, че си сам, че животът ти вече приключва, че ти вече нямаш никакви шансове да успееш и да се пребориш с проблема, депресията и болестта. Това състояние е толкова опасно, че може да угаси последната искрица за борба с болестта. Мислите в главата ехтят и просто не ти дават мир. Представяш си ужасни сцени на най-лошото, което може да се случи. Пропиляваш всичките си пари, имот, спестявания, за да се оправиш, но и това не помага. Агонията продължава, докато не изцеди последната ти капка желание за живот. Но по-важното е второто състояние. Това състояние се нарича вяра. И както видяхме от пиесата, жената имаше толкова силна вяра, че тя търсеше Исус не за да говори с Него, не за да го прегърне, а само за да се докосне до края на дрехата му. Тази вяра излекува от мъчителната й болест. Тази вяра й даде сила, за да се пребори с всичките препятствия, за да стигне до Него. Тази вяра направи чудото в нейния живот. Вярвайте и не се предавайте. Дори да ви кажат, че няма никакъв шанс. Дори да изглежда, че всичко е изгубено. Не спирайте да вярвате, защото вашата вяра ще отключи чудото, което чака да бъде извършено във вашия живот. А сега предстои един специален танц. И както видяхме тази сценка, всички сме деца на Бог, нали? Ето сега ще видите и едно друго прочитане на това изречение.